минаха 2 минути, бе. За малко, спокойно. Лухахо. Ето тук. Карам го сподели. И така. Продължавам да го карам. Става 2 минути. Смотри дали е лесно. Левна отдавна. Не е лесно все още. Чакай. Ама преди малко левна. Чакай. Ани са ти. Манете му правата. Бързикам се, хора. Мома. Нам ми остава. Си дони стал и аз съм махи от тука, бе. Ела тука, бе. Ходи го. Гледате ли, бе? Това беги напро. Ето го левна. Браво, бе ти. Левна.